Ех, Маноле, Маноле. Маноле, не си се променил. Слуга си беше, слуга си остана. И с една жена не можеш да се оправиш сам. Ще идеш в затвор, знаеш. Бях вече там. Той е пъче до живот. Този път ме оплаши. Добре, чакай. Чакай, чакай. Какво искаш? Добре, ето. Вземи. Вземи. Добре. Ще отидем на някой банкомат. Ще изтекля 1000. Не, не, 2000 лева. 2000 лева ще изтекля. Ще отидем утре на някоя банка. Чакай, имам много важни хора, познати в София, които ще ти помогнат. Само ми кажи какво да направя. Моля ти се, кажи ми какво да направя. Молиш ли се? Да. Вярваш ли си? Имаш ли си Бог да се помолиш за последно? Гледам БГ. Гледай и ти.